много ни си иска да кажем, да говорим, да споделяме, защото тук има и млади хора. Има и един бъдещ пилот, който в момента вече има 6 полета. Къде е го това момче да го вида? Преди малко. Стани да те видят. Така че, ето пред него е бъдещето. Затова тук се докосва и до историята, до настоящето и бъдещето ще бъде негово. Разбира се, има от Софийския университет студенти, не пречи и те да поемат пътя на инженерство или на пилоти в нашата бойна авиация. И така, да не продължавам, много може да говорим. И само едно ще кажа, като скоро беше направен филм за Чешнегировската авиобаза, за тази база, която беше юмрука, тъй да се каже, на българската армия в тези години на студената война, беше уважавана и от противника, и разбира се, и от нас много. Генерал Парапунов там каза едни много хубави думи, че благодарение на тази сила, която има нашата авиация, в частност и Чешнегировската, но тогава и всички други още 14 летища, с бойна, транспортна, вертолетна, всякаква авиация, благодарение на тази сила, може би, ние не допуснахме студената война да прерасне в гореща. Професор Недялков, заповядайте. Да благодаря на всички, че отделихте от времето, на генерал Спасов и на всички вас, че отделихте от времето, за да присъствате на представянето на книгата. Това е хубав повод, още повече, че сега и панаир на книгата се отваря. Значи, събирането по повод на издаването на една книга, и то с изключително съдържание, дай Боже такива да са поводите за сбирки. Да благодаря и на организаторите от Фондация Български ВВС, Асоциацията, Авиационната асоциация, и на издателя, на Звездомир, за организирането на тази сбирка, на издателя специално за доверието, защото той обясни. Издател, който финансира такова усилие, априори човека се нави да има доверие на друг човек, който почти не познава, да кажем направо не познава. За това, че всъщност има смисъл от излизането на тази книга. Това в моята биография е първото усилие да преведа на чужд човек, и то на японец, нали, т.е. принадлежащ към народ с много различен бит, с много различна култура, морал и прочее, да преведа написаното за войната. Значи има няколко основни причини. Едно, че съдържанието на книгата е изключително, за което ще стане дума. И другото, разбира се, е това, че ние отново сме във война. Няма какво да се лъжим. Това нещо настъпва. И аз вече съм го казвал, че ние сме в условията на нарастващ глобален военен конфликт. Когато хора като мен започнат да говорят за мир, някак си се възприемаме съвсем несериозно, когато говорим за тия неща. Че трябва това нещо да спре. И то да спре, докато му е времето. Но когато изровиш от архивите или от книжните лавки спомените на хора, които са преживяли такъв глобален военен конфликт, с техните преживявания, и то изключително тежки преживявания, защото войната е голямо изпитание както за военните, така и за цивилните. И в книгата го има това. И хората прочетат съдържанието, заедно с изводите, които правят тези преживели войните, не много хора, с неговата съдба. Тогава аз силно се надявам, че всъщност ще почне
да надделява разума по отношение и на сегашното състояние, в което се намира света. Защото има много хора, то е било и така, преди Първата, преди Втората световна война, са гледали на войната като на забавление, като на футболен матч, като на средство за печелене, просто средство за печелене на пари, на влияние, на власт, установяване на зависимости, без да си дават сметка, че всъщност някой плаща за това, за цялата тая кървава история. И сега се случва това нещо. И това много ярко описано, и то е по един простичък начин, от един военен пилот с изключителна съдба, каквато е съдбата на Сабуро Сакай. Всъщност, за мен не за първи път попада тая книга в моето внимание, в книгите, които чета. Като завършвах, това беше отдавна военна академия и тогава нямаше станази, изпити по станази, имаше изпит за военен преводач по английски език. И те бяха в някои отношения даже и по-тегави, отколкото сега се издават изпитите по станага. И ние имахме задължението тогава да превеждаме за определени периоди от време, сега не си спомена, половин година, по 50 страници от определени материали, които са в интерес на Министерството на отбраната. Но тогава покрай материалите един колега от първите ми срещи с американците ми даде едно от изданията, защото не първото, някои от следващите издания на тая книга и аз се зачетох. Сега ние като авиатори винаги сме имали интерес към съдбите на бойните пилоти. Нали? Не само българските, говоря основно за пилоти от военната авиация, от европейските държави и Съединените щати. Нали? Защото това е масовото, което се артикулира в пространството. Изведнъж се натъкваш на съвсем много отношения, съвсем други разсъждения, съвсем други виждания, разлики по отношение на фактологията, защото когато ти разказва едната страна историята е едно. Когато видиш вече двете страни как разказват историята, си създаваш коренно различна представа за реалната картина на тези събития. А те не са маловажни, защото войните са най-тежките изпитания за човечеството, независимо на какъв етап от своето социално, технологично и прочие развитие. Всъщност там са уроците, горчивите уроци на човечеството и ние действаме разумно по презумпция, когато добре четем тия уроци и си правим изводите от тях. Но когато съм бил, нали, грубо казано, повече от 30 години по-млад, и когато четях тази книга, даже аз прехвърлях така страниците, които описват ежедневието на японеца по време на война, те не ми бяха интересни. И това е някакъв колорит, който не ме интересува. Мене ме интересуваха да видя съдържанието, въздушните боеве, и кой срещу кого, колко свалени и така нататък. Но сега, като хванах тая книга, и то беше по време на една почивка на море, имах време да чета, започнах внимателно да прочитам текстовете, включително с описанията на ежедневието, подготовката на военните пилоти, съдбата на един потомък на самурай. А тя е тежка съдба, защото Япония сменя много рязко политиката и отношението към професионалните войни в края на 19 век. Япония решава да се модернизира, да става модерна държава, да установява контакти с свят, който е бил много различен в миналото. Те не са допускали западния свят до бреговете на Япония. Наричали са останалия свят варвари. Всъщност, това е една самобитна култура, която самостоятелно се развива в продължение на столетия. Между другото, ние имаме релация с тази култура и те много добре знаят и пишат в учебниците си по история връзката на японския народ, а след това и нация с българската държавност. Ние това тук не го споменаваме, но те там го знаят. И
И така тая промяна е довела до много резки движения в японското общество, които са описани в книгата. И всъщност тези, които са имали привилегията да определят съдбата на простия народ, грубо казано, на тия, които вадат хляба, работят по нивите, и вие сте го гледали това отношение към между самураите и обикновените хора в японското общество по много филми, изведнъж попадат в много странна ситуация, която често пъти води наследниците на самураите до нищета. И Сабуро Сакаи описва тая нищета, защото той много рано остава без баща, в семейство от 7 деца, той е едно от 7-те деца, в семейство, в което изключително за прехраната, обществото, японското общество в тия периоди е изключително жестоко, на самооцеляване. Майката се грижи за своите 7 деца. И той търси път. И в крайна сметка, след много страдания, много перипетии, които са свързани с превъзмогване на тази иерархия, която остава все пак в японското общество, той стига до авиацията и до този род военна авиация, изтребителна авиация, която касае флота. Това е елита на японската изтребителна авиация от Втората световна война. Но при него има една особеност, която касае съдбата му, че той, макар и флотски пилот, изтребител, никога няма шанса, т.е. има шанса никога да не лети от палубата на самолетоносач. Винаги действа от сухопътни аеродроми. Казвам шанса, защото това му спасява живота. Всички негови съвипускници, колеги, загиват след боевете при Мидуей и следващите боеве, бидейки пилоти на самолетоносачи. Но основната част загиват по време на боевете за Мидуей. Много е сложна съдбата на японските пилоти. Тук се каза за тяхната школа, изключителна школа. Това в книгата, между другото, има много уроци. И тук генерал Стойков много правилно предугади уроците, които могат да се прочитат, защото когато имаш една много стриктна школа за подготовка на кадри, независимо къде, в случая става въпрос за авиация, след това нещата се случват. И когато след това, предвид събитията на фронта, загубите, които не могат да се попълнат, се разтваря ветрилото, както беше споменато, японската авиация търпи загуби, оттам идва изблъсъка между духа на японеца, който не търпи поражение, и желанието на младите хора на всяка цена, с цената на живота си всъщност, да постигат победа и да бранят родината си. Говоря за статута на пилотите камикадзе. В книгата много добре е описана тая граница, включително и духовна граница, която се преодолява, защото и преди създаването на формированите камикадзе има проявление и той участва в едно такова проявление, в което всъщност той и неговия воден остават единствено живи, предвид на факта, че му е заповядано заедно с цялата група да отиде, да нанесе удар и да унищожи противника с цената на собствените животи на хората, които участват. Такава е била заповедта. И тези хора, тъй като се сблъскват за първи път с подобни абсурдни заповеди, които се отдават от техни командири, които знаят, че заповедта е абсурдна, много точно в книгата е описано как се чувства един човек, било той военен пилот, с мунщровка, с възпитание и така нататък. Много точно и тънко е описано преживяването на този човек, който е изпратен да умре на всяка цена за една безмислена кауза, предварително обречена задача, от която знаят, че всички ще загинат и няма да постигнат нищо. И тая борба, която той отива в буреносните облаци, знаейки, че те ще го смелят, който е в авиацията, знае какво значи да влезе в CB-10, нали? Но иска да отиде и да умре заедно с останалите. Ту се бори
и се връща към базата си, за да може да спаси и водените си и да спаси и техниката от цялата тая безмислена загуба. И когато се връщат, нали, командирите, които са ги изпратили, те очакват да бъдат смлени от наказания. Всъщност командирите се отнасят към тях като герои, като хора, които наистина са взели в крайна сметка правилните решения, въпреки абсурдните заповеди, които са били отдавани преди това. И този катарзис, описан от един, нали, ни класифицираха като прости пилоти, е изключително ценно творение в тая книга. И това винаги ме е вълнувало и ме е карало, нали, когато съм взимал решение да преведа тия текстове и да ги покажа на българската публика, защото говорим за нещо много, много по-различно като характер, като морал, като мироглед. Всичко това, което сме чели от преживелите подобни ситуации, не подобни, а различни ситуации, но все пак в условията на война, от съветски, от немски и от наши авиатори, защото и ние по това време се бием и отстояваме суверенитета на въздушното пространство. И разбира се, другото, което е важно в книгата, е отношението между младия човек, пилота, който се отдал на една борба, нали, посветил се на това, което му е задал императора като крайно състояние в едно усилие, също крайно усилие, и отношението му към жените. Вътре има много такива тънки истории, които наистина показват и душевността на японките, както и на японското семейство, когато говорим за отношение към... Това е проблема на нашето общество. Отношение на японското общество към военния, към човека, който е изпратен някъде си там на хиляди километри от родината да се бие и да защитава национални интереси, така както са му ги формулирали в главата, защото и той се е клел за тая кауза. И в целият този период на описание, всъщност това са едни от най-интересните препратки на тия отношения в японското общество, които, пак казвам, те са екзотика за нас, но ние можем да правим сравнителен анализ и да правим изводите в много отношения, какъв трябва да бъде и нашия морал. И разбира се, най-така вълнуващия момент, когато говорим за човека, за възможностите, за праговите нива, до които може да стигне човешката душа и човешката физика, са описани в един въздушен бой, в който той, макар и изключително опитен, с над 60 победи в въздушни боеве. Значи те в началото, когато са били подбирани по щателен начин, и това е другото, което американците по един начин разправят тази история, японеца ги разправят по друг начин. Направо са смлели американската авиация през първата година на войната. И все пак, предвид на количествените параметри, съотношението на силите, в един от въздушните боеве той е изненадан и получава много, много рани. И от шрапнели, и директни попадения в главата от 12,7 мм куршума. Който е бил и е в авиацията, знае какви фишеци са тия 12,7 мм куршуми. И това нещо попада в дясната страна на черепа. Цялото това описание на този полет, защото той в един момент губи съзнание, защото това е страхотна болка. Свестява се. Разбира, че не му действа дясната страна на тялото. Почти е сляп, защото дясното око, то нищо не вижда. С лявото око почва да вижда по-малко. И той човек в това състояние, безнадежно състояние, лети 600 мили в продължение на часове и в крайна сметка полусляп, усъкатен до неузнаваемост, успява да кацне в базата, откъдето е излетял.
И когато говорим за праговите значения на човешката душа, на човешкото съзнание, на човешки организъм, това е един изключителен пример без аналог в световната история. Значи, имаме случаи без крака, имаме случаи с една ръка, но в това състояние човек да докара един изтребител без автопилот, да го докара до след многочасова борба и то полети над море, който е летял над море, знае, нали, какви са илюзиите, какво се случва, колко различен е света при тия полети, да го докара и да касне е нещо изключително. Пак казвам, без аналог. И другото, което е важно да кажем за този човек, че той преодолява всичко, включително операция на очите без упойка. Защото са му казали, упойка не можем да сложим на тая глава. Просто ако сложим упойката, ослепява. Преодолява всичко, преодолява душевни тързания, свързани с раздяла с жена и се връща пак да се бие за родината си с едно око и нали, вече с физически остатъчни деформации. Въпреки това изпитва самолети и така. И са много интересни в книгата, вие ще имате шанса да прочетете и разсъжденията му за войната. И това, за което споменаха за срещните му. Но е важно и друго, защото ние често говорим за съдбата на тези хора, които са били герои, които са били показвани за пример какво се случва с тях след като спре войната, след като се прекратят бойните действия. Тук сме си говорили по силата на историята на българската военна авиация за съдбата на нашите пилоти, които са низвергнати. Българската авиация е имало 960 човека летателен състав, от тях 802 са уволнени, пратени са, нали, Топлодолски, командира на най-успешния изтребителен орляк в историята на Втората световна война, с най-много победи. Той до момента, в който е спрян от немците, между другото от полети по наказание през юни 1944 година, защото им е теглила една по телефона и е отказал да дигне изтребителите, всъщност е имал най-много победи. Но този човек го пращат да бърка бетон след Втората световна война. И става началник на най-успешната бетонджийска бригада. Но той е късметлията, защото другите двама командири на орляци са застреляни при опит за пресичане на турската граница. Бягали са от репресиите. Голяма част от немските пилоти попадат в руски плен, като военно-престъпници нанесли огромни щети на съветската държава. И с тия победи той е имал харт над 352 победи. И тук в едно изключително така системно общество отношението към военните пилоти и японските пилоти, което няма разлика. Той също е изхвърлен от флота, въпреки наградите, въпреки отличията и принуден в състоянието, в което се намира, да си изкарва прехраната с каквото може, което му коства изключително много. Той се жени за една своя братовчетка, да не ви разкривам, но съдбата на семейството е много трагична, следствие на мизерията, която преживява. И така, едва в средата на 50-те години, когато се окупитва този човек, нали, изплува от мизерията и почва да си изкарва нормална прехраната, да живее един, що бъде нормален живот, тогава идват и му предлагат да постъпи отново в военно-въздушните сили на флота, но той категорично отказва. А говорим тогава за периода вече на Корейската война, в която, знаете, Япония е твърде близо и е твърде заплашена. Изключително
предизвикателство беше за мен по достоверен начин да преведа тази книга, защото от английски език едно към едно, като тръгне да превежда човек, то се получава понякога безмислия. И аз се надявам, че съм се справил с тази трудна мисия на преводач, която не е типична за мен. Но целта е била наистина да предам един свят, който е много нестандартен, много различен от света на всичко това, което сме се срещали, и все пак да бъде дадена възможност на аудиторията в България да намери немалко уроци и по отношение на авиацията, и по отношение на човешките ценности, които ги има в изобилие от тая книга. Така че за мен е било удоволствие, нали, да се занимавам с това нещо. Едно, защото, както се казва, керосина ни е в кръвта, ние това никога няма да го забравим. Второ, защото, пак казвам, говорим за хора с изключителна съдба. Такива книги няма да бъдат отличени с Букър, нали, без да иронизирам. Такива книги не се показват много, защото много често те противоречат, и тя с голям взор е излязла в Съединените щати. Често пъти противоречат, защото вътре се казват неща различни от официалната история, но все пак пътя към истината преминава и през четенето на такива книги, защото те са написани не от дивана или от креслото, те са написани от седалката в кабината на бойния самолет и всичко това е преживяно в реален формат, а тези преживявания няма как да не бъдат забити в човешкото съзнание и те затова са ценни, защото са изстрадани от практиката, от хората, които плащат цената на всяко едно политическо и финансово безумие, което ние имаме шанса в кавички да наблюдаваме и сега. Пожелавам ви да се насладите на книгата. Там, където нещата не са много ясни и съм сбъркал, моля априори за извинение. И в заключение искам пак да ви благодаря, че сте отделили от времето, за да дойдете и да присъствате на това представяне и да ви пожелая приятно четене и да сте здрави. Благодаря ви за вниманието. Тъй като сред нас е заместник началника на отбраната, предлагам и той да каже няколко думи пред вас, защото имаме един истински офицер, униформен тук и не може да му простим така само да си бъде тихо на столчето. Взел си книга вече, затова заповядайте, господин генерал. Надали съм бил по-неподготвен от случая, в който се намирам, за да говоря, но все пак ще се опитам да кажа няколко смислени думи по приятния повод, по който сме се събрали, за да отбележим издаването на книгата «Самурай». Не съм чел, ще я прочита обаче с интерес, защото всяка една стъпка в това отношение е важна за мен, а пък предполагам и ще бъде заразителна за други, защото по този начин ние печелим за каузата привърженици, последователи. Ще се хвана тук за думите на генерал Спасов, за това какви жестоки изисквания са имали нашите колеги от Япония, когато са подбирали летателен състав. Те бяха горе-долу същите и при нас, доколкото си спомням от моето близко минало, когато бях и по-млад и когато много от вас тук по същото време сме минавали тези прегледи и сега се чудим как да снишим изискванията, за да можем да разширим ветрилото, както се казва така, за да можем и малкото кандидати, които така с известни несъответствие
се явяват, да можем да ги приемем. Това ли е начина? Не съм много убеден. Но това е сегашното положение. Аз затова го споделям, за да кажа, че може би това е един от начините, по който се печелят последователи и бъдещи пилоти, техници, инженери за развитието на ВВС. Защото всичко става с жар, пламенност, желание, мотивация, а пък напоследък малко са поводите, които могат да бъдат използвани. Затова поздравявам организаторите на издаването на книгата, професор Недялков. Благодаря за поканата, че и аз съм с желание тук